прекрасни, току-що си изкъпах, сега си правя кафенцето и ще ходя в стаята да отговоря на вашите въпросчета. Много ми е драго, че зададохте такива. Малкият Тони спинка, правя кафенцето и правим един хубав разговор с вас, макар и виртуален. Надявам се да ме поопознаете и да останете доволни. Привет на всички, ето ме и мен, извинявам се за дългото отсъствие. Та направих си аз кафенцето и започвам да отговарям на вашите коментарчета. Много ми е драго, че зададохте такива. Ще можем да се опознаем. Та да започваме и с първият коментар сега. Така, първият коментар от госпожа Евшанисова. Верче, защо не пуснеш Тони на градина? Така, Велизара, когато беше на възрастта на малкия Тони, аз я пуснах на градина, тя беше в яслата, трябва да е на 3 годинки детенцето, за да е първа група. И съответно, като пуснах Велизара на детска градина, аз започнах работа. Да вметна една скоба, моят мъж няма родители, те са починали, майка му е починала, когато е бил едва на 9 годинки, а баща му почина, когато Велизарчето беше на 3-4 месеца. И двамата починаха от рак. Много лошо, много жалко, но това е друга тема на разговор. В това село, дето живеем ние, живеем сами и нямаме помощ от познати, от мои роднини, защото моите майка и баща са в друго населено място. Те ходят на работа. Ние сме тук, самички на село, и аз срещнах тогава доста трудности, защото от детската градина постоянно ми звъняха, Велизара била болна, Велизара плаче, кашля, с температура е. Съответно аз си тръгвах от работа, продължих така известно време и какво се случи? Хората в работата ме предупредиха, че ще ме уволнят, защото това не може да са отношения между работник и работодател, постоянно тръгване, иди ми, дойди ми, но просто нямаше, примерно, като ми звъннеха от детската градина, кой да отиде да вземе Велизара, да се погрижи за нея, за да остана аз на работа. Какво искам да кажа с това? Не искам да пусна все още малкият Тони на детска градина. Да, той е доста палав, доста израстен за възрастта си, но изчаквам да поодрасне още малко. Наблюдавам, че започна да бъбри, да говори, да разбира. И сега юли месец, той на 8 юли прави 3 годинки. И есента мисля да го пусна на градина. Но няма да търся веднага работа, защото не искам да преживявам този кошмар, като с Велизарчето. Мен не ме е страх от работа, просто така се случва, че трябва да напусна или ще ме уволнат, с това постоянно трябва да си тръгна, еди си какво с детето, просто не става. И аз искам да пусна малкият Тони на градина, но както казах, моят съпруг няма родители, съответно нямаме и помощ. И това е, съдбата е такава, кой както си му е съдбата, така ще живее. Но малкият Тони, сега септември, мисля да го пусна, ще бъде първа група, защото юли месец прави 3 годинки. И както казах, няма веднага да почвам работа, да търся нещо, защото имам горчив опит с това, повярвайте ми. Не, че не ми се работи, просто постоянното звънене от детската градина, никой работодател няма да те търпи, буквално. Това е, което мога да кажа. Надявам се моят отговор да е бил полезен за вас и да преминем към следващият въпрос. Венета Милкова пита: здравей, прекрасна, на колко години си? Благодаря. Аз съм на 28 години. Родена съм на 18 януари 1997 година. Зодия Козирог съм. Тази година направих 28 години. Остарях и аз. Продължаваме натам. Лия Велева пита: от колко време живеете на село, с какво поддържаш косата си? Откакто се помня, живея на село. Аз не съм живяла никога в град. И не знам, може би това, което ще кажа за хората, които живеят в град, не си представям да живея в град. Аз съм се родила, в град, съответно в болницата в града, но никога не съм живяла в град и никога не искам да живея в град. Тук си ми е най-добре в село.
В село съм си израснала и винаги съм си живяла на село. Аз съм си селско дете. И не се срамувам от това. Та с какво поддържам косата си? Ами нищо особено. Да, тя напоследък доста израсна. Ходя периодично, та ми махат нали цъфтежите. С какво я поддържам? Къпя се с Head and Shoulders. Това е. Не нещо особено, нещо, което да е специално, но наистина доста израсна. И аз сега това забелязах. Да продължаваме натам. Ради Кръстев пита какви са плановете ви за напред за къщата. Имам предвид ремонт и други такива. Така. Ами, какви са плановете ни за къщата? Огромни. Но кога ще станат реалност, просто не знам. Но тази година при всички условия ще трябва да направим покривът на къщата и на навесът, защото буквално ще паднат. Толкова е стар този покрив. Всеки път като ходя до контейнера, до кофата за смет, да изхвърлям боклукът, просто се види от пътят. Доста е стар. Та искаме да си направим ремонт на покривът, на навесът. Искаме да си засадим овощна градина, защото дворът е доста голям, а аз не искам да съдя толкова много. На този етап нямам такава възможност с малкият Тони. Нали, зеленчуци, примерно, от първа необходимост, да, но като да съдя така в големи количества, не, на този етап няма как да се случи това нещо. Какво мислим в бъдеще? Трябва да правим ограда, защото оградата е под всякаква критика. Трябва да санираме къщата, покривите, както казах, и мислим под навеса да си направим в бъдеще кухня с хол голям. Нали, хубава вече си голяма кухня. А тук, вътре в къщата, както видяхте по-рано есента, късната есен, бяхме започнали да правим нова баня. Ние вече имаме баня, да, но ще си направим още една, да имаме две. Този ремонт в момента сме го застапорирали, но ще продължим сега, като се отопля времето. Ще завършим кухнята, ще завършим банята, а като цяло така по-голям ремонт остават покривите. Двата покриви трябва да се оправят. Оградата на къщата. Овощна градина също искаме да насадим, както казах, и под навесът вече в бъдеще искаме да си направим една по-просторна кухня с хол, диванчета, камина. Мъжът ми може да направи и вградена камина. Ще е доста хубаво, като си седиш зимно време, да вали снежец и да гледаш просто през прозорчетата. Това си мислим, това искаме да направим. Но, както казах, всичко с времето си. И така, какво друго мога да кажа? Предстои да излезе моята лична история. Надявам се тя да бъде много поучителна за всички вас. Събрах смелост, ще ви я разкажа. Тези дни, когато малкият Тони се поуспокои, защото той сега е доста превъзбуден от малкото котренце, което е вкъщи. След малко ще ви го покажа. Ще снимам този клип за вас. Надявам се да ви хареса. Моята история ще послужи за пример на много хора. И така ще загадна само, че става въпрос за паникатаки и през какво съм минала. Не беше лек период, беше доста труден период от моят живот и продължи доста дълго. Цели 5 години продължи този период. Така, навън е истинска пролет, както казах, но аз дръпнах завесите, за да мога да снимам за вас. Малко се превъзбудих и аз, защото малкият Тони спи долу. Аз съм в детската стая и гледам така да ви отговоря на въпросите, да не пропусна нещо. И затова така и малко се обърквам, като приказвам, защото искам той да не се събуди. Все пак няма как да снимам с него и да ме разберете какво искам да кажа. Така, мили хора, много ще се радвам да се абонирате за това каналче, да натиснете камбанката, да получавате известия, когато качвам ново клипче. Безплатно е, не ви коства нищо, но така ще помогнете много на мен и на канала да растем нагоре, да се развиваме. И какво правя сега? Допивам си кафенцето. Подготвила съм, както казах, това клипче, да ви го снимам, моята лична история.
Ще има и рецепта до края на седмицата в каналът. Ще ви покажа котренцето. Ще ви взема на разходка с мен, да вземем велизарчето от училище. И така, мили хора, днес е вторник, вчера беше 3 март, националният празник на България. Аз нямах интернет, съответно не можах да публикувам и да ви честитя празникът. Но дори с закъснение, честит празник на всички българи. Та допивам си кафенцето и ще ви покажа и малката Дейзи. Велизара вече я кръсти. Да слезем долу и да ви я покажем и Дейзи. Малкият Тони, който се още спинка. Ето е и малката Дейзи, която си седи тук на келимчето. Явно е студено от плочките. И постоянно трепере. Сладко котренце. Красавице, Дейзи. Прекрасна. Сладоранка. Ето така израснахме ние. Сега така да растат и нашите деца. Най-хубавото детство на село. Кой не е правил кюфтета от кал? Ето вече тръгнахме за Велизара. Казах ви, слънчице. Хайде, Тони, идвай. Кученцето, разбира се, е с нас. Ето го и малкият Тони. Кажи здравейте. Кажи здравейте. Тони, както може да видите, е без шапчица. Наистина е топло. Около 15 градуса е. Не там, Тони. И ние вече излязохме да вземем Велизарчето. Хайде, Тони, да вървим. Не стъпвай там. Не стъпвай, защото може да има стъкла. Хайде, Тони. Хайде. Хайде, мамо, че ще закъснеем за кака. Кака ще ни очаква. Хайде бързо. Аз естествено съм с количката, защото ще ме кара да го нося после. Знам си аз детето. И не мога да разбера защо така си изхвърлят хората боклуците. Няма ли кофи за смет за тях? Толкова грозна работа. Ето, както може да видите. Не мога това да го проумея просто. Хайде, Тони! Радва на хубавото време и на моторите. Като минават мотори и Тони се радва, нали така? Тони! А са толкова опасни тия мотори. Тони, ти мотор ли искаш да караш като пораснеш? Не се ли страхуваш? Браво на теб! Ама те са много опасни, Тони! Опасни са! Да, мамо! Защото развиват висока скорост и са много опасни. Каква топлина е днес. Красота. Той мина, мамо, вече мотор. Ама сигурно, докато се приберем с кака, ще мине още един поне. Те сега през топлото време постоянно. Да, мам. Да, сега ще видим дали ще мине мотор. И привет, хора! Ние взехме Велизарчето. Тук е малко шумничко покрай нас, защото виждате доста коли. Сега след обяд е малко трафик. Ето я и Велизарчето. Здравейте, хора! Искам да ви споделя нещо, за което съм много щастлива. Мама и тата ми купиха куче. Той е йоркширски териер. И съм много щастлива. Казва се Дейзи. Надявам се да ви харесва името. Пишете долу в коментарите колко давате на името. Много ли го обичаш, Дейзи? Да. Радвам се. Ами, това е, хора. Децата си искат техното. Не, че няма да се грижа и аз за кученцето. Естествено, че ще полагам грижи. Няма да го оставя само Велизарчето да се грижи за него. Ще го гледам, разбира се. А ние, както виждате, прибираме се. Светлината не е хубава никак даже.
И така. Вечер прекрасни. Велизарчето, както по план, всяка вечер си реди раничката. А Тончето е взел малката Дейзи и много неправилно я държи, но ще свикне с течение на времето. Ще я удушиш, Тони. Разбирам, че я обичаш, мамо, но трябва да внимаваш. Тя е малко бебенце. Нали, Злато? Пусни я малко. Пусни. Да, леко внимавай. Каква порода беше тя, Велизара? Йоркширски териер. Трябва да ходи и на фризьор, но все още е малка. Не, Тони, не дей, мамо, не дей, Злато. Така, приятели, Велизара се подготвя за училище. Тони, както може да видите, доста е превъзбуден от кученцето. Играйкат си. Учим се вече и на навици. Опитваме се да го свикнем да ходи за сега в банята до туалетна, а след като поодрасне, нали, ще го извеждаме и навън. И това е, приятели, от мен за днес. Надявам се този влог с въпроси и отговори и малка част от нашето ежедневие да ви е харесал. Обичам ви и до нови срещи. Лека вечер от мен!